Здравейте, уважаеми зрители от мен. Тя свири виртуозно на пиано и вълнуващо пее. С многобройни награди както в България, така и в чужбина като инструменталисти обаче. Тя е финна, крехка, красива, талантлива и с дълбоки сини очи, естествено зодия Скорпион. Харесва както класическа музика, така и поп, рок и фънк. Тя е композитор, текстописец също и подготвя първия си самостоятелен албум. Амануела Крондева или Ема Краун. Здравейте! Ема Краун, как се чувствате в студиото? Страхотно, много благодаря за поканата. Удобно ли ви е на стола? Да, чудесно се чувствам. А притеснявате ли се? Малко, да. Защо? Защото това ми е второто интервю и така притеснено ми е. Добре, айде малко да си поговорим за твоето минало, за твоето детство. Романтика и топлина, това ли имаме нужда по Коледа, Еми? Разбира се, особено в днешно време, в тези странни ситуации, които сме в момента. Това е най-важното в момента, да имаме топлина, спокойствие и уют, който да се създаде в къщи и така. А ти как създаваш своя уют в къщи? По този начин опитвам се с музика, с четене на книги, с някакви неща, които обичам да правя, да. Четенето на книги е голямо. Това е нещо, което обичам, да. Правиш ли някакви специални такива диети или как се казва това, когато не ядеш месо? Пост. Да. По някой път правя, но не винаги преди Коледа, нали? Този случай не правя, защото по-скоро искам малко да кача килца. Да, имаш нужда. А готвиш ли за празничната нощ, за Коледа? Приготвиш ли сама ястията? Да, обичам много да готвя. Най-различни неща си готвя, много обичам. Защо дебютираш с коледна песен? Те имат кратък живот. Не мислиш ли? Защото тя се случи някак много спонтанно, мигновено и аз работех по други песни, с които исках да дебютирам, но тя всъщност се появи така като някаква магия коледна. И реших с нея да стартирам, както и с едно друго парче. И се получи така много мигновено. Добре, какво е Коледа за теб? Какви са твоите детски спомени за този празник? И кога престана да вярваш, че дядо Коледа не съществува? Защо той съществува? Защо казваме, че не съществува? С ваксина против COVID. Щял да обикаля навсякъде по света отново. Мислех, че няма да има Коледа тая година, между другото. COVID Коледа. Без дядо Коледа. Без дядо Коледа, да. Според мен дядо Коледа присъства във всеки един от нас, нали? И може да си докараме коледните подаръци сами на себе си. Не говоря за материалните неща, но за друг тип неща, които може да си подарим. И така. Добре, какво е за теб специално Коледа? Освен хармония, домашна идилия, разкажи ми някакви спомени от детството си. Той е семейен празник, много уют, топлина, много портокали, мандарини, банани, подаръци, разбира се, но това е един свят празник, в който всеки от нас може да се осамоти, да помисли за себе си, за напред и за това какво иска в живота и какво иска да прави. Да се смири и да се направи равносметка. Да, равносметка, точно. Добре, нека да те върна в детството. Ти си от град Русе. Кога започна или кога ти дойде идеята да поемеш посоката на музиката? Още от малка, 5-6 годишна бях, когато реших да се занимавам с музика. Всъщност преди това ходих на балет. Вау! Сестра ми свирича на пиано и аз покрай нея така много се заинтригувах от това, да започна и аз да свира. И от тогава насам постоянно свира. Това не ме е пускало никога. Но истинската ми мечта всъщност винаги е била да имам мои композиции и да композирам свои собствени авторски неща. Имаш ли някакъв ярък спомен от ученето ти в средното музикално училище в Русе? Да, там има много ярки такива спомени.
След 10-ти клас станах голяма кълпазанка. Просто изведнъж нещо стана, пубертета ме хвана и заобщо оценките и всичко паднаха, но пък за сметка на това винаги пианото ме е държало и музиката да продължавам и да не се увличам в лоши компании и така. Да не ползваш разни забранени неща. Със сигурност си опитала, все пак си музикант, но това не е интересно. В същото време ти завършва музикалното училище, след това идваш да живееш в София. На колко години дойде да живееш в София? Бях на около 19, след като завърших. Започнах работа и да следвам в Софийския университет. Да, започна да учиш педагогика и музикални и мултимедийни технологии. Тях ги започнах 2018, т.е. съвсем скоро и тази година завърших. Де-факто ми беше дипломната работа по време на първата карантина, която беше през март. И това за мен беше един голям плюс, защото имах време да се подготвя, да си я напиша. И всъщност беше един голям плюс за мен, това затваряне, което се получи през март. За да се съсредоточиш върху ученето? Да, някак си се получи точно в момент, който имах нужда. Добре, как тия две специалности те провокират и вдъхновяват, за да ги обединиш? Аудио и видео, реализацията и музиката? Музиката. Това е много интересно, защото всъщност аз откакто започнах това последното си музикални и мултимедийни технологии, образование, започнах да се занимавам сама с програми, с които да мога да композирам, с които да мога да монтирам и да правя видеореализации на моите композиции. И затова съм много щастлива, че имам тази възможност вече да го правя сама. Нали, разбира се и с помощ, но и по-голямата част я върша сама. Добре, ти си на мнение, че като един истински скорпион искаш да усъвместяваш всичко и да правиш сама и да контролираш целия процес. Разбира се, иска ми се да знам всичко, преди да се е случило, да мога да контролирам всичко за напред. И така, когато съм във води, където не знам какво се случва, съм малко така на щреки и ми е притеснено. Добре, кой е твоят протест и каква е идеята ти в твоята музика? Протест? Кой е твоят протест? Да започнем от тук. Да протестирам чрез музиката един вид. Аз мисля, че... Или какво се опитваш да покажеш чрез текстовете, защото знаеш, че пишеш сама текстовете си на публиката. Какъв е твоят артистичен образ? За мен главната идея с писането ми на текстове и музиката е да мога да докосна хората и те да се почувстват по-добре. Де факто, ако мога да им повлияе по един позитивен начин, няма значение на каква тематика точно се конкретизирам, нали, фокусирам. Просто идеята ми е да могат да се почувстват по-добре. Добре, за какво предпочиташ да пишеш в текстовете си? Какви са лайт мотивите като слова в текстовете ти? И следващия ми въпрос, след като ми отговориш този контравъпрос. Много ми се искат текстовете ми да са поетични, даже се фокусирам в разни поезии на чужди автори, които да използвам. За да може, много ме вдъхновяват, за да може наистина текстовете да са смислени, да има някакво значение, не просто някаква подредба на думи, която да мога да пасне с някаква мелодия. Искаме се да има някакви послания и да са по-поетични, по-магични, как да се изразя? Да се усети едно качество в продукцията. За какво не би пяла, примерно? За някакви пошли неща и битовизми, може би. Значи хип-хоп не би изпълнява? Може би не. Да не казвам твърда дума не, нали всичко е възможно, но едва ли. Добре, аз наблюдавайки те от много време и познавайки се от много години, спокойствието, меланхолията, интровертността, това ли е твоето артистично състояние? Да, може би си прав. Тук може би си наистина прав. Обичам меланхолията, обичам самотението. Тогава се чувствам най-креативна. Тогава най-много мога да изразя себе си и всъщност миговете, когато съм сама, съм най-продуктивна. Тогава най-много неща мога да свърша.
Но ти това показваш на сцената. В смисъл, ти си адски смирена, адски меланхолична, романтична. Ами, това ли ще залагаш в бъдеще? Вероятно, защото това съм аз. Аз не мога да се представя, честно казано, агресивна и някаква агресивно облечена и с агресивен... Дива хиена. Антилопа. Не, със сигурност не. Няма как да ми се получи дори да го искам, защото не съм такъв типаж. Натюрелът ти е съвсем друг. Да. И вътрешността, която носиш. Да. Добре, притесняваш ли се още? Ами да, но малко по... Свикна. Виж колко е приятно в студиото. Много е хубаво. Представи си, че няма никой пред тебе и абсолютно камерите все едно ги няма. Но да се върнем в реалността. Песента ти "Бой" е реализирана с подкрепата на Фонд "Култура". Да. За мен беше изключително странно това и искам да ми споделиш как се кандидатства и какво следва след това, защото аз съм в час с тия проекти към Министерството на културата. Трябват ли връзки за кандидатстване в Фонд "Култура" към Министерството на културата? Връзки не. Прави се проект, по който кандидатстваш в програма. Аз бях в програма "Музикални инициативи". И така, ако те одобрят, просто те финансират. И аз попаднах в тези избраници, които са одобрени. А някой написа ли ти проекта или сама го писа? Сама. И отиде сама, занеси проекта? Да. И след колко време те одобриха? Ами, мисля, че има някакъв период, около 2 седмици или нещо, докато преминат всички проекти, прочетат, разгледат и така. Добре, мислиш, че Министерството на културата в ситуацията на пандемия в момента трябва да подпомага неизвестните изпълнители в България? Твърдо да, разбира се. А когато са неизвестни, мислиш, че трябва Министерството на културата точно да ги подпомага? Когато са неизвестни? Да. Аз мисля, че Министерството трябва да подпомага всички артисти, тъй като в България, знаеш, е страшно трудно човек сам да може да се финансира, да работи по разни проекти. Всичко е много трудно и респективно няма много възвръщаемост в това, което правим. И затова е толкова трудно човек да е креативен и всъщност да отдаде душата си в нещо, тъй като той не вижда някаква възвръщаемост от това, което прави. Кой знае каква. Само влага. И затова е хубаво, когато фонда подпомага млади артисти. Ти си първият човек, който познавам, който се подпомогне на Министерството на културата, признавам си. Аз се опитвах да кандидатствам за разни неща, но беше непосилно просто да се направи самата концепция и самия проект за това подпомагане. За мен беше странно. Защо "Бой" песента? "Бой", тя е на английски. Защо на английски? Просто се случи след една моя раздяла и някакси думите така дойдоха отвътре от само себе си и тръгнаха на английски. Така продължих я, просто реших да е на английски. Значи посланието вътре в нея е твоята раздяла. Да, тя е нещастна любов. Ами да, тя е нещастна. Един вид е нещастна, да. Но един вид е въпрос към себе си, дали всъщност това е моето място във връзката или дали се чувствам комфортно или не. И е поднесено по един лаконичен начин, чрез текста, загатнато така. И пак се получи много изневиделица. Просто думите се изляха, мелодията и хармонията, всичко просто прозвуча, както исках да бъде в крайния вариант. И тук искам да кажа, да отбележа, че по аранжимента и аудиопродукцията работех с Стоян Бозов. Много добър музикант, който ми помогна това нещо да стане реалност и всъщност песента да прозвучи по този начин, който я чувате и вие. А кой е правил видеото? Аз го правих. Сама? Да. Добре, нека видим, уважаеми зрители, песента "Бой" на Еми и след това ще се върнем в студиото. Feel free to say what you think to me. I'll never judge the way you want to live. La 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 la, la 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 la.
listen, can I ask you just one question? Do you really want to feel my heart, see my mind, feel my soul? Or you just need someone to admire you? Admire you. Това беше песента "Бой" на моята гостенка Ема Краун. Защо Краун всъщност? Краун дойде също така спонтанно, тъй като аз съм Крондева по фамилия. И реших някакси да съкратя нещата, да е по-запаметяващо се, нали? По-лесно да се помни. Тъй като не мога да ползвам Емануела, като, нали, знаеш, по разбираеми причини. Всъщност да, но си приличате по очите, между другото. Тя има същите ще разкажа една история. Бях в асансьора, прибирам се вкъщи и както съм в асансьора, една съседка ме среща и казва: Емануела, гледахте по телевизията вчера. Викам: моля те, не съм се вяла по телевизията. Не, аз те гледах. И понеже съседките ме виждат, че изнасям пиана, нали, стойки, микрофони и такова, и знаят как се казвам. И като чуят Емануела, и веднага. И по този повод си казах: не, ще съкратим Емануела на Ема, да има разграничаване. Да, красиво е. А пък и, тъй като много съм пътувала навън и там, като съм работила в чужбина, всички ме наричат Ема. И стана така много лесно. Ема Краун, реших, че звучи супер. И така. Един приятел също така, това вече е много смешно, защото той ми каза: Ема, твоята коса прилича като корона на дърво. Нали? Както ми е по натуралната коса, е такава огромна кадрева и... И аз те помня с такава. Избухнала, да. Когато я стилизирам, нали, вече е в този вид, но принципът е доста. И така си дойде Краун. Краун. А суетна ли си Краун? По-скоро ми се иска да не съм. Но разбира се, да. Интересуваме как изглеждам и така, искам да се чувствам добре. И си перфекционистка като истински представител на Скорпион. Добре, аудиовизуалните изображения, какво? Ти каза, че си снимала сама клипа на "Бой". Коледния клип сама ли си го снимала? Ти ли си бил режисьор? Не, Виктор Милушев беше оператор, за което много му благодаря, защото е страхотен професионалист. Той прави и цветните корекции. Иначе аз съм режисьор на самия клип и аз го монтирах с помощта на майка ми, която е монтажист дълги години. В момента е пенсионер, разбира се, но ми дава насоки в монтажа и съм много благодарна за това, че имам някакви напътствия. Това е много важно и коректив. Да. Къде се чувстваш по-сигурна? Зад пианото или пред микрофона? Мисля, че съм най-сигурна, когато съм и зад двете. Зад пианото. Едновременно, да. Обичам много да свиря и да пея и това ми е всъщност като че ли нещо, което най-много харесвам. Добре, а не мислиш ли, че емоцията, когато държиш микрофона и когато виждаш хората в очите, е много по-силна, отколкото като си зад пианото и си гледаш клавиатурата? Да, смятам, че си прав и така артиста има много по-близък контакт с публиката. Много повече може да се усети тази енергия, която се създава в самото изпълнение. Да, и емоцията, която ти пресъздаваш, защото свирайки, според мен, по-трудно се усеща емоцията. По-трудно е и сякаш някакси се образува нещо като параван, защото ти не можеш постоянно да си, нали, сред хората, да си около тях, да ги гледаш в очите. И да усетиш вълната. Да, да усетиш вълната. По-скоро си по-концентриран в това, което правиш, нали, свириш. Тихо, вълшебно, сърцето топти. Сега какъв е ритъмът на твоето сърце? Много е бърз. А в живота? В живота гледам да е по-спокоен ритъма. Обичам нещата да се случват не така много бързо темпо, да имам време да ги осмислям, да размишлявам над тях. Разбира се, обичам и спонтанните неща.
Примерно изведнъж решавам и тръгвам на някъде, пътувам и така. Много обичам да пътувам, което в момента не мога да го правя. Добре, а извън, как се чувства в момента сърцето? Грижи ли се някой за твоето сърце в живота? В кавички. В кавички в момента аз се грижа за моето сърце и така опитвам се да се вглъбя повече в тези моменти, когато в момента имаме тази възможност да се осамотим и да помислим за себе си. Без много тъга ми говориш нещо. Обясни ми в какво се изразява твоето безвремие. Безвремието ми изобщо не е изпълнено с тъга, а по-скоро с оптимизъм и с надежда и с магични и вълшебни неща, за които си мечтая. За какво мечтаеш? За какви магични неща си мечтаеш? Мечтая си да сме по-добри хората. А лично за себе си? Също. Да си още по-добра? Мечтая си да стана най-добрата версия на себе си. Да успея да достигна до този момент. Да загърбя всичките си страхове и неща, които ме притесняват и да се развивам напред. Добре, би ли спряла времето, за да промениш нещо в живота си? Не, мисля, че всичко се движи по план и всичко си върви както трябва да бъде. Каквото и да е то, така е трябвало да бъде. Не ми се иска нищо да променям в живота си. Добре, как се роди Коледно безвремие? В какво състояние беше тогава? Може да пуснем кадри от клипа. Няма да пуснем целият клип, защото ти ще изпееш песента в края на предаването, но клипа е доста с много голямо настроение, така личи с любовта, с която е правен вътре. Да, наистина вложих много любов в тази песен, въпреки че в момента, когато ми се появи в главата, работех по съвсем друга песен. И едитирах в програмата, нещо си аранжирах. И тя просто така зазвуча, даже в първи момент беше само с таран, тадаран, тадаран, така си Да, много красиви интервали. Да, и така в първи момент ми бяха много странни, защото са доста разнообразни интервалите, но бях веднага пред пианото и веднага си направих хармонията и всичко се получи много бързо. С много любов, малко след това текста ми се изля по нотите и всичко си стана като на магия точно. Добре, виждаме и флейтистка в клипа. Да, как това запали абсолютно тия хора? В края на клипа са масовката ти в клипа, но там участват много хора. Да, това са мои приятели, всички тези хора, за които много им благодаря, че участваха и ме подкрепиха изобщо в това ми първо начинание. Флейтистката, благодарение на нейната вълшебна флейта, тази песен прозвуча толкова магично. Това е Пресияна Маркова, Аморея. Режисьора на пулт Драго е голям фен на флейтистката ти. Много се радвам. Слушалката. Тя е страхотен човек, много красива и между другото и тя е скорпион като нас. Много е удобно, много е приятно да се работи с скорпион. Водещата на предаването също е скорпион Елена Пенчукова и се разбираме само с поглед. Как избираш хората, с които да работиш? Може би по същия начин. С поглед веднага ги усещам дали са ми приятни и то просто става една химия и решавам да работя с тях. Така се получи и с оператора, който всъщност снима Виктор. Веднага като се запознахме, нещата тръгнаха, разбирахме се добре и всички участващи в клипа просто са ми много близки приятели и затова се получи толкова хубаво. Работила си в чужбина и тук по барове, където си близо до хората. Получавала ли си някое неприлично предложение? Получавала съм много предложения, точно неприлично. Може би да. Бях в Оман, работех там около известно време и дойде някакъв човек, който просто дойде и каза: утре си насреща с мен в еди колко си часа. И аз само е така. И беше много странно, което той подплати с това, че каза: аз съм бизнесмен. Така че... Това шокира ли те, когато получаваш такива предложения? Как излизаш от ситуация? Шокираме в първия момент, но защото... Беше ли рязка? Да. Директно just прастен, абсурд и това. Резачка от всякъде. Да. Добре, изминава една
странна 2020 година. С какво ще запомниш ти? Не само в личен план. Или разкажи в личен план и в професионален. В личен план се оказва, че тази година за мен е много силна, тъй като успях да си завърша образованието, да си напиша дипломната работа, има време за това, да осмисля много неща покрай себе си, моят живот, това какво искам да правя, на къде искам да отивам. Всичко това ми даде едно спокойствие и време да помисля за себе си. И всъщност това, че в момента, декември месец, успявам да реализирам две песни авторски, за мен е огромен успех, тъй като с години съм си мечтаяла това нещо да стане реалност. Мои композиции да излязат на бял свят. И в този смисъл мога да кажа, че за мен тази година е просто вълшебна. В глобален план мисля, че всяко нещо има причина и следствие и всъщност това, което се случва, е може би за добро. Да може малко да се спрем, да не сме такова общество, консуматорство, да може да спрем само да пазаруваме, да се суетим. Да сме реално консуматори на всичко. Абсолютно. Ние сме едни огромни консуматори, които просто замърсяваме и не само себе си, а и света около нас. Да, просто се самозабравихме и сякаш това нещо е момент, в който това нещо може да приключи и всеки един от нас да помисли, да малко така да отклони пътя, да види на къде да тръгне по различен ъгъл, за да може всички заедно да променим нещата към по-добро. Да, вчера тук в студиото имаше една млада формация и те казаха, че това 2020 година е годината на преосмислене и аз също мисля така. Добре, какво пожелаваш на себе си и на зрителите на Българска свободна телевизия? Разбира се, здраве. Много здраве желая на всички. Да мечтаят повече, да са по-креативни, да имат повече любов в сърцата си и да дават на другите хора, освен на себе си. Добре, аз имам един много бърз блиц. Ние напредваме с времето, но черно или бяло, ще помоля да ми отговаряш много бързо. Черно. Хулиганка или момичето на мама и тате? Хулиганка. Джуджета или елф? Елф. Корейски или фламандски език? Корейски. Кикбокс или ветроходство? Ветроходство. Семейство с 3 деца или 4 деца? Нека да са 3. Умирай трудно или принц за Коледа? Принц за Коледа. Вау. Вода или въздух? Вода. Ако попаднеш на самотен остров и имаш възможност да вземеш със себе си, кои 3 неща не искаш да вземеш или не би взела? Не искам да взема с мен. Това не знам така бързо дали ще мога да го измисля. Не искам да взема телефона си със сигурност. Друго... Това е философски въпрос, трябва доста мислено. Да, трябва да се мисли. Ако животът ти обаче беше филм, щеше да се казва как? Пътешествие. Интересен завършък. Аз много ти благодаря, че беше в студиото на Българска свободна телевизия. Сега искам с много любов да поздравиш зрителите на предаването със своята красива песен, която ще чуем само след секунди. Разбира се. Благодаря и аз. Сърцето ми плъмти, снежинки трупат се в косата ми, изчезват като миг, белязаното усмивка. Стъпвам без време в море от спомени. Охаена от минали коледи. Снежно бяло е и покрива всички
Благодаря ти. Толкова ми харесва тая песен. Сега сигурно сблъскахме си микрофоните, но надявам се, уважаеми зрители, и вие да сте усетили цялата емоция, която тя е вкарала, когато е писала тази песен. Искам да си направя селфи с теб, ела до мен. Разбира се. И как бих искал и всички зрители пред екраните да снимаме, със сигурност са били много. Това беше от следобедния блог за днес. Ще се видим, може би, следващата седмица. Бъдете в хубаво настроение, живи и здрави и до нови срещи. Благодаря ти, Еми. Благодаря и аз. Весели празници.